Не ga ще да го снимам. Не така ли си? Не така, че плаче. Избегаха. Там ще. Не бе! Отраскалите. Отраскали го тъго. Не, ости котата. Щом ги биеш, няма да ги дам повече. Нека ги дай на мен и после. Не, пич. Изправи ми се косата. Не. Измийте го сега хубаво. Хайде ме се мини.